Това, което обикновено питат наши клиенти, то не говоря само за това, което стоим под него, а изобщо за къщи, за каквото и да е. Какви документи ми трябват? Или, ще си купувам парцел, какво мога да построя на него? Или, вече си купих парцел, мога ли да построя къща? Всичките тези въпроси хората ги задават много често не на архитектите, а ги задават я на някой строител, я на някой търговец на сглобяеми къщи, който е или не знае, няма компетентност, или знае и не иска да казва, или ги задават на някой в общината. Защото българин е свикнал от комунизма, всичко отиваш в общината, плащаш си на общината и си строиш къща. В първия случай той отива при строител, он му казва, всичко ще направя, няма проблем, взимай го този имот, аз ще го направя, взима аванса, почват да строят, в един момент, бум, оказва се, че строежът е незаконен. Или договорили се вече с строителя, той е купил имота и архитекта му казва, пичето, ти тук не можеш да строиш. И другия вариант, купува си вече готовата къща, както при нас е това отзад е метър на 4 къща. Купува си я и представете си, че ние сме едни нелоялни търговци и му казваме, може всичко, няма проблем, само си я купи. Като си я купиш и платиш, ще стане. Той си я купува, отива в общината и те му казват, ти на този имот не може да строиш. Или пък отива в общината и вика, на този имот може да строят, те казват, не може, ама нали, попробвайте, не знам, така нещо го подбутват го в някаква такава не пак правилна пътека, хлъзгава. И хората се оказват с един хубав земеделски имот, примерно, ама това е хубав земеделски имот просто, нищо повече. Или имал съм клиент с имот на Натура 2000. Имал съм клиент с собствен имот, който не може да вземе разрешение с това, защото една шеста е на някой брат на брата на сестрата, който живее в Америка и той може да намери да вземе от него разрешение. Някаква е такава. Защото има разлика между УП, урегулиран поземлен имот, и поземлен имот. И много често брокерите публикуват скица на поземлен имот, който се вади от агенцията по кадастъра, примерно, но този поземлен имот е част от УП. Обаче една шеста е на общината или на някой от това УПИ, той се явява със собственост в този имот. И там той трябва да иска разрешение от другия собственик. Примерно казвам, това са едни такива класически случаи на или измама, или неинформирано взимане на решение. И затова ние с колегата даже сме записали видеа, които сме ги качили на нашата страница на Modular, и аз ги споделям в личния профил. Но сега ще го кажем и тук. Направихме една серия от образователни видеоклипове за основните начини, по които може да поставите или да построите в случая модулор, но и на практика всяка друга къща или конструкция, спрямо това какъв е статута на земята ви и спрямо това, което закона позволява като различни правни институти. Ако искаш, Кунчо, дай ти малко, че аз много се разговорих. Сега, може би, добре е да започнем преди да разкажем 4 основни начина как да си озаконите сградата. Нали, да разсеем един мит и легенда. Много хора говорят за сглобяемо строителство, временно строителство, леки конструкции. Истината е, че в закона не тегли конструкциите, нали, не тегли сградите. Няма едно разрешение за строеж или едно уведомление за въвеждане в експлоатация, в което да съм видял къщата е 200 кг или 5 тона. Така че, нали, когато озаконявате, имайте предвид, че просто има начини, по които се озаконява, няма никакво значение дали ви е лека или тежка конструкцията. Това може би е добро за уточнение и може би от кое започнем? От стандартния начин? Да започнем от стандартния начин, да стигнем до преместваемите обекти. Това е... Значи няколко думи за стандартното строителство. Какво ви трябва в едно стандартно строителство? Имате най-общо 4 стъпки. Първото нещо е да си извадите виза и изходни данни. От тях ще разберете в този имот дали изобщо може да се строи,
дали няма да има някакъв проблем с нещата, които каза Сашо, било имота е за озеленяване, не е урегулиран, той е част от друг имот със собственост и така нататък. Това е първата стъпка. Втората стъпка е да си поръчате проект и да си извадите разрешение за строеж. Третата стъпка е по време на самото строителство то да бъде описано. Какво означава да бъде описано? Правят се определени актове по време на строителство, с което се удостоверява, че всичко наистина е построено по проект и се взимат сертификати на материалите. И четвъртата стъпка, която е крайната, това е въвеждането в експлоатация. Всъщност, строежа също, когато си купувате сгради, които са в строеж, много внимавайте, защото една сграда е законна, когато е въведена в експлоатация. Тя дори може да има издадено разрешение за строеж, но строителя да не е строил по проекта, да не е използвал сертифицирани материали и вие после да не може да си я въведете в експлоатация. Това е стандартният начин. Той е най-сигурния, най-разпространения, за съжаление, нали, е най-тромавия, защото, както казах, имат си 4 стъпки, трябва да ги минете, всички те са една доста голяма и ужасна бюрокрация и отнемат време и пари, да кажем, за една малка къща, всички моменти по документацията в най-общия случай излизат над 10, да не кажа почти, че гонят вероятно и 20 000 лева, което нали си е една доста сериозна сума. Само ще ти нещо да кажеш за стандартното строителство? Ами аз написах отзад един текст, който с моя лекарски почерк, баща ми е лекар просто и от него съм го взел. Стандартно, пета категория. Сега стандартно означава взимане на разрешение за строеж с архитектурен проект и всички останали проектни части. В случая, понеже говорим за къщи, за малки обекти, те обикновено попадат в пета категория с ПОЗУТ, което означава къща, да кажем, до 10 метра кота корниз, което може да бъде 3 до 4 дори етажа с подкривния и това е общо взето най-класическото нещо, което говорим за къщи. Много важна е границата от 100 квадратни метра. Сега, другото важно нещо, това, което каза колегата, не случайно им отговоря до 100 квадрата, защото до 100 квадратни метра една сграда, тя освен, че попада в пета категория, нали, те и по-големи могат да попадат, ако беше 1000 или беше до 1000, да. Но по 100 квадрата не ви трябва строителна фирма, регистрирана в камерата на строителите, която да води документацията на обект. Документация пак има актове, протоколи по време на строителството, които трябва да се водят, откриване на строителна площадка, строителна линия, заповедна книга след това и много неща. Те не са толкова страшни, защото всяка една що годи нормална надзорна фирма може да ви каже, ние като архитекти ги знаем и ги правим понякога. Общо взето не е нещо сложно, но трябва да се прави. И общо взето това е пета категория разрешение за строеж. То ви дава правото да построите постройка с жилищни функции, след което да се присъедините да използвате ток като битов потребител, което не може да стане ако сте в земеделска земя или ако сте с преместваем обект, които са след другите категории. Има още един вариант. Всъщност, мисля, че казах достатъчно за стандартния подход. Няма нищо страшно, то много плаши хората, защото те си викат, сега трябва да давам пари за проект, сега трябва да чакам в общината. Но реално погледнато, ние примерно за Модулор взехме решение за тази къща, разрешение за строеж за 2 месеца. Нали, да, ние сме подготвени, имали сме някаква яснота какво ще правим, т.н., но казвам в такъв смисъл, че не е толкова страшно и толкова дълго това чакане. Това искам да кажа. И ви дава и една сигурност, че вие наистина имате къща. Ако това е важно. И кредит, което също... Това също. Ако някой му се наложи да иска кредит, там вече нещата, те просто ще го искат да е къща. И то да е с стоманобетонна основа, но това са и други теми. Въпреки всичко, това е важно за хората, така че трябва да го кажем. И до тук с стандартното. Другото нещо, на което му се дава разрешение за строеж, е допълващо застрояване. Това може да е гараж, работилница, лятна кухня. Модулор, примерно, може да е гараж. Представете си, тук е гараж.
ако аз искам да си направя гараж, независимо дали метална, дали тухлена конструкция, дали е модулор, няма значение, аз изваждам пак разрешение за строеж, за допълващо застрояване, което това ни е, да кажем, втората възможност. Аз тук я сливам с тази. Пак получаваме разрешение за строеж. Там по-малко проектни части, обикновено архитектура, конструктивна и геодезия, да кажем. По-малко пари за проект. Но проблема е, че там могат да не ви разрешат да направите допълващо застрояване преди да е изградено основното. Тоест, ако на имота вече няма къща, някои общини по принцип, по закон трябва да могат да ви издадат виза, но те не искат преди да сте изградили къща. И ударите на камък. Но ако ви зададат виза за допълващо застрояване, на теория ви можете да си направите лятна кухня и да използвате за каквото решите. Нали? Стига да не правите някакви незаконни дейности вътре. Това е, което исках да допълня. Само да кажа, понеже всъщност това е може би единствената законово улекотена категория, значи какво ви дава предимство допълващо застрояване? Първо, проектът е много по-малък, т.е. състои от едно конструктивно становище, базова архитектура и геодезия. Не ви искат допълнителни изходни данни, документи и така нататък. И най-важното нещо, обекта не се въвежда в експлоатация. Това в един момент документацията, ако на една стандартна къща ви е между 10 и 20 хиляди лева, за едно допълващо застрояване може дори да отиде до 2-3 хиляди лева, което нали, е доста съществена разлика. Минус, както каза Сашо, е, че просто може да не ви дадат, ако нямате нищо друго на тази земя, да ви кажат, първо си направите основното застрояване и тогава си направете допълващо. Но също така един много чест вариант е, някой си купува някаква стара малка къща, която си се води узаконена и примерно много често има стара съществуваща къща 20, 30, 40, 50 квадрата и примерно си взима в най-общия случай един модулор 100 квадрата до нея и го пише допълващо застрояване лятна кухня. А той всъщност си е къща и си е свързан даже с старата къща и това е един много лесен начин да прескочите всички тези трудности. Или си прави каквото и да е друго в някаква нормална строителна система, което да изпълнява нужните му функции, но това не съм го проверял. Ако няма партида за ток, примерно, ако е само гол парцел, ако няма партида за ток, не съм сигурен, че ще бъде присъединен като битов потребител, ако няма основно застрояване. Това просто го казвам. Но ако има съществуваща къща, както каза колегата, 100% няма никакъв проблем. Той може, но въпросът е на каква тарифа ще те пуснат. На битова. Пускал си. Значи може, ето той го е правил, аз не съм го правил и не съм го изследвал, не съм питал, така че ето благодаря за допълнението. Но това е в УПИ. Нали в УПИ? Не. И си като битов. Това към кое е ръма? Запад. Супер, това ще го проучим. Хора, това също може да го проучите. Също ние ще го проверим и ще го апдейтнем, ако е така. Другото нещо, вече следващата възможност, за която сега идват интересните. Нали. Те са интересни, защото много често се злоупотребява с тях, но и защото много от вас вече чух тук от разговори, че имат земеделски земи или някакви други такива по-особени случаи. Едното нещо, аз ти предлагам да кажем първо за преместваемите и после да преминем към земеделските. Или обратно. Земеделските, защото преместваемите са много експлоатирани, а според нас са неправилно хората са... Overrated са, доста overrated, да. Добре, значи продължаваме с земеделските. Строителство в земеделска земя. Там вече излизаме извън ЗУТ и отиваме в една наредба 19. Колега, разкажи малко повече. Строителство в земеделска земя е по-специфичен случай, който предвижда закона, когато имате земя извън границите на населеното място, той отново ви дава възможност за улекотена процедура. Без да правите подробен устройствен план, без да вписвате нещо специално за земята и най-големия плюс, който е,
може да сте абсолютно самостоятелни, да нямате ток или вода, защото при всички други видове строителство винаги ви искат свързване към ток и вода и изходни данни от ВИК и електроразпределителното дружество. В земеделска земя сте абсолютно свободни от това нещо. Проекта отново е много улекотен, подобен на това, което е на допълващо застрояване. Единствено тези обекти се въвеждат в експлоатация, което е някакво леко утежнение, но пак е доста по-лесно, отколкото стандартното строителство. Каква е уловката тук? Ами всъщност две са, те даже не бих казал, че са уловки, но са специфики. Първо, земята ви трябва да е извън границите на населено място. Това може да се провери. И второто нещо е, че имате право да застроите само 2% от земята. Това означава, че ако си купите една нива 1000 квадрата, може да застроите 20 квадрата на нея, което е доста малко. Фактически означава, че ако искате да строите на земеделска земя, трябва да си купите нещо от сорта на 4-5 декара. Да, това ще да допълня. Да, не е необходимо земята да е на едно място. Но така или иначе, нали, вие купувайки си я купувате на квадрат, пък сега, нали, това, че не е на... Някаква по-ефтина, по-далеч, който никой не иска. Това всъщност е един много добър вариант и за мен най-големия плюс е първо, че, нали, вие си купувате ефтина земя много, в смисъл малко по-отдалечено сте, но наистина разполагате с някаква голяма земя и по никакъв начин не сте вързани към експлоатационните дружества, което пък, нали, може да ви прехвърли към тази, да кажем, мечта за независимост off-grid. Да, това е ясно на всички. Нали? Но земеделска земя свилена не означава задължително, че тя е около обработваема такава. Тя може да е на границите на местото и вместо да се играете да я вкарвате в регулация, което е много тежък и дълъг процес, по 2-3 години минимум, може и по-бързо, но по наш опит, можете да го направите. Това е. Също така, сега ще кажа нещо, което е много хора го знаят, аз сега ще се правя, че все едно ви издавам голяма тайна. Кодовата дума е ток за електропастир и разбира се, всички знаят за водата от сонда и евентуално вода за поливни цели. Но това, ето той Кирил тук прави ни физиономии, с водата е много тежко, тока е една идея по-възможно, ама пак зависи, защото зависи къде ти е, нали, най-близката точка на присъединяване, защото ако те накарат да се направиш трафопод за 30 000 лева, по-добре се направи една хубава фотоволтаична централа. Просто го казвам, от гледна точка на това, че ако човек е вече в тази ситуация, може да излезе, но трябва да внимава да мисли предварително, особено ако преди не е купил земята, да ги предвиди тези неща, че могат да му се наложи, защото много хора тръгват с една така лека, както с куполното строителство, че им е много ефтино, така и с тия неща се тръгват с идеята, че ще е много лесно и че много бързо ще стане и много спокойно и той с живота на село е така, нали, затова го казвам просто да мислете и проучвайте нещата добре преди да ги направите, освен ако не е някаква супер яката оферта и имате излишни пари, които знаете, че може да ги загубите. Тоест някой ви предлага земя за 1000 лева, 5 декара. Нали? Те 1000 лева не са ви много важни, може да я вземете. И да не разводняваме темата, казахме това за землището, казахме за 2%, то е малко по-специфично, прави се подробен устройствен план, определя се петно, в което ще се строи, зона, в която ще се строи, от нея 20% плътност. Тънкото е, че за жилищни нужди вие реално имате право на, какво беше, 40 квадрата на един етаж и 60 ако е на 2, нали така? Или нямаше такова? Или това беше за нещо друго? Наредбата казва, че това е Наредбата казва, че това е постройка за обработване на земята, в която имате право временно да пребивавате. Ама колко е това временно, нали? Никой не стои да ви гледа.
Важното е предназначението на земята да бъде изпълнено. Т.е. ако тя е за кошери, да има кошери. И вие всъщност това да го правите. Между другото, една вметка, ако си купите пък земя в землището и се чуете какво да я правите, има какво да я правите. Веско ще ви каже варианти. Ефтини, лесни, има варианти. Може една гора да се направите и т.н. Но сега искам да влезем в темата преместваеми обекти, за да приключим. Много използвана рекламна стратегия на според мен некоректни търговци, защото като човекът си чуе преместваем обект, се представя или някаква къща на колела, Tiny House, както Митака прави Tiny House. Tiny House е малко по-различен вариант. Той се плъзга на ръба на закона и е възможен, защото той нито е вкат, хем е вкат, хем не е, хем е в зуд, хем не е, нали? Но там е малко на ръба на бръснача сме, но е възможно. Прав ли съм ли нещо? Глупости говоря. Не, тя е законна. Нали? Тя е законна. Точно, ако имаш регистрационен номер на рама, всичко ти е точно, ти няма какво направиш. Но мисълта ми е друга, сега да си отплеснахме. Много се използва от фирми с глобяеми къщи това нещо и понеже и самите хора, то върви като някаква мантра това преместваем обект. Мантра някаква. И те чуват преместваем обект, представя си, че това е много лесно да се направи. И първия въпрос, нали, след въпроса цена на латиница е може ли като преместваем обект? И те му казват може. И там започва приключението. Защо е приключение? Значи по принцип то може. За можене по принцип би трябвало да може, обаче ЗУД казва към член 56 от ЗУД, който третира преместваемите обекти, има една допълнителна разпоредба 9 или каква беше там, не помня, която обяснява всъщност какво е преместваем обект и му дава много ясна дефиниция. Преместваем обект е обект, който не е трайно свързан с земята, и може да бъде транспортиран до това място и след това демонтиран, без да се загуби неговата конструктивна цялост. Също така, това нетрайно свързване с земята трябва да е такова, че да не нарушава почвата, освен, мисля, между там 10-20 см може да се премахнат хумусния слой, имаше някаква такава нотка, но тя не е толкова тук ключова, те другите са важни. Една къща, която тя не може да е първо да я занесете много цяла, дори на проект, и не можете после по никакъв начин да я разглобите, тя не е преместваем обект, точка. Една юрта, колкото и да са яки юрти, аз ги харесвам, не е баш палатка, както и сега типито, също то е малко е на ръба, разбирате ли? То хем не е баш преместваем обект, хем не е нещо, което то е някаква недефинирана законова структура. Докато една къща вече тук стават сериозни нещата, защото това е голяма инвестиция на пари. Разбирате ли? На време и на надежди и на какво ли не. Да преместваем обект може при тези условия. Преместваемия обект обаче в много от общините, не визирам малките общини, в които е доста лека процедурата, подобна на допълващото, че даже понякога е по-лека. Големите общини, каквито са Пловдив, София, Варна, нали, големите общини, около тях съответните населени места, в които вероятно вие ще сложите този преместваем обект, имат доста високи изисквания за съдържанието на проектната документация. Скептични са и са направо не искат да одобряват проекти за нещо, което очевидно им прилича на къща, освен ако ние им го докажем, че то е, например, както модулор, те са 2,40, носим ги рамките готови на 2,40 с тира, 2,40 може по пътя, до там. Въпросът е, че пак малко е усложнена процедурата повече, отколкото се преекспонира, че е много лесна. И другото нещо за преместваем обект, освен че не може да е за жилищни нужди, пак с тока, някакви такива неща възможно, и изобщо, нали, за адресна регистрация и т.н., който му трябва, е другото, че той обикновено е за 5 години. И след 5 години ти трябва да го подновиш.
Ма те тогава сменили наредбата. Какво правим? А дори да не се сменили, същия път на ново. Нов главен архитект. Проблем. Или дето казва колегата, дори само да извървиш този стрес, разбираш, ти за 5 години ти не знаеш дали това дете не можеш всъщност да го преместиш, няма да трябва да го разрушиш. Да преместваем обект, колкото и да звучи привлекателно, ако много няма какво друго да се направи, окей, ще го направим, но да знаете просто, че не е чак толкова якото нещо, колкото се твърди. Това искахме този мит да го развенчаем малко. Ще ни бият сигурно някакви хора там, които... Ама няма значение. Митака ще помага. И колегата ходи на кикбокс, така че... Да. Няма номер на рама. Не бих дал... Тук е много така в сивата зона, но принципът е такъв. Ако няма номер на рама, почвате да подпадате под закон за устройство на територията. Ако нямате документи, той ви казва, че е незаконна и трябва да я премахнете. За да я премахнете, тя е на колела, трябва да почнете да движите на някъде другаде. В момента, в който сте на пътя, трябва да има номер на рама и номер пред кат. Моля? И да, обаче, нали, идвайки ви... Но това със сир не е толкова лесно. Примерно днес ви идват ви от общината строителен контрол по ЗУТ и ви казват, че в момента ще ви съставят акт за 5000 лева и бутане. Толкова е акта. И вие трябва на момента да преместите, нали? Не може да се обадите на ТИР за другата седмица. Ясно да има в момента, в който я бутнете, пак идват катаджиите да ви... Нали, смисъл такъв, че... Доста е рисковано. Надявам се, че не си е в тази ситуация, да? Аз да задам въпрос. Понеже аз сега съм в един казус на друго място с бутане на незаконни обекти и там се прави геодезическо заснемане, къде точно са тези обекти от общината и се описва в заповед за премахването. Ако цялата процедура зависи от това геодезическо заснемане, което описва точно къде са, това означава, че ако ги мръднеш от един край на двора 20 метра, след това казваш грешно заснемането, не въжи. Так, тук влизаме в някакви много такива плъзгави тематики, които ние не смеем да кажем може или не може, защото после ще се окаже, че сме ви излъгали най-малкото. Това, което ние се опитваме да направим е да кажем какво позволява закона, а за лавирането вече оставяме на тези, които умеят да го правят. Ние не умееме толкова добре. Значи, вижте, веднъж стигнали ли сте до глоба, акти, нарушаване, нали? Всички знаеме, че има разни начини да бягаш. Обаче, дали ще избягаш, дали няма да избягаш е много на риск. Значи, ние като разсъждаваме така на чуж гръб и 100 тояги са малко, нали? Някой преди 10 години е успял нещо да направи. Ама я си представете сега, вие сте дали 100-150 хиляди лева за къща и двор и утре разчитате дали чиновника ще е благосклонен и за 500 лева ще си затвори очите. Ама всъщност за тия 500 лева като ще ги затвори, за колко време ще ги затвори? За година или дали вие няма да му станете абонат или дали всъщност вече няма да каже ама не, аз съм принципен, махай ги. Така че, нали, тия неща всеки може да пробва, но те си риск, нали, на собствена глава. Ние тук в момента говорим как да не рискувате тези неща. Иначе то е ясно сега. Много хора рискуват, особено пък ако си на, как да кажа, на някакво съществуващо положение, нали, като си на съществуващо положение, вече там мислиш как да се измъкнеш. Но няма причина да си ги причинявате нарочно. Да. Примерно модулора може да хванете да си го разглобите на съставните части, нали? Ето едно измъкване. Тук ако дойде някой каже, да кажем Сашо, ако не си го беше отклонил, да му казва глоба, значи за 2 дена сме го разглобили и казваме, ние складираме дървен материал.
Да. Ама, и аз си го представя това не да е къща, обзаведено с всичко. Да, край. Туто финито, да, слушам. Как се въпроса с кухонните къщи и земеделското? Ами аз нито едното, нито другото не съм правил, затова не мога да отговоря. Куполната къща, ако е направена с съответната конструкция и описана в проекта, не виждам проблем. И юртата също, аз не виждам проблем. Това са си конструкции, те са хубави, аз нищо не казвам лошо за тях. Юртата мога да разгънеш, тя нали си не такова и ако е само на дървен фундамент, може бързо за един ден да я сгънеш. Куполната къща, ако ти е направена нали, с проекти, с всичко както трябва, тя си е къща. Куполната къща, сега тук не искам да влизам, защото влизам в друга тема, просто куполната къща не е толкова ефтина, колкото се опитват да я изкарат и пак хората се лъжат, нали, понякога правят куполна къща и им излиза много скъпо. Иначе аз не казвам нищо лошо за нея, тя си е супер яка. Както и юртата. Просто нищо различно. И ми казахме го, наредба 19. Да. Ако се спазват всичките изисквания на наредбата, квадратурите, нататък, няма проблем. Наредба 19 и изуство. Да, изуство. Да. Всичко това, нали, то вече, тук не мога влезем такива подробности. Казваме, че това може да стане и не ви казваме купувайте бързо земеделска земя, защото може да стане, а ви казваме, че може да, като дойде в момента да го взимате това решение, да се обърнете или към нас, или към други колеги и да го обсъдите дали това, което вие искате, вашето намерение и вашите нужди, се срещат с това, което ви е позволено по закон и да решите дали да го правите. Това е. Това можем да направим само. Ще дам думата. Извинявам се, че така прекъснах. Може би някой друг иска да ми зададе въпрос. Нека още един въпрос, ако има. Аз не виждам. Ти имаш нещо да допълниш? Не. Казахме каквото можахме да кажем.